Автомобилното състезание, което е трети кръг от националния шампионат по рали крос, бе открито официално от народният представител и кандидат за кмет на Видин, адвокат Любен Иванов. На събитието присъстваха областният управител Иво Атанасов и Владислав Панев, съпредседател на Зелено движение. На първо място искам да благодаря на Иван Жико за това, че вече толкова години, въпреки геноцида, който се осъществява върху него от община Видин, продължава с ентусиазъм и смелост да провежда това състезание. Искам да благодаря и на вас, състезателите, за това, че всеки път сте на пистата и веселите и разнообразявате деня на всички зрители. Искам да благодаря на кмета на община Грамада за това, че двете години, които община Видин отказа да съдейства и да организира това събитие, протегна ръка и вече през тези 2 години помага на Жико да направи това състезание. Искам да благодаря и на областния управител, който продължи с традицията да отдава тази писта, да осигурява ползването й от вас, състезателите, и от клуба на Жико. Аз мога да кажа, че преди 2 години започнахме с Жико да възстановяваме спорта заедно и с постоянство мисля, че и за в бъдеще ще създадем условията за още повече състезания, за повече разнообразие, за различни видове автомобилни състезания, защото всеки един спорт е много важен за обществеността, важен за вас, така че ще продължим, ще разнообразим с ясен поглед в бъдещето. Аз много ви благодаря и ви пожелавам на състезателите успешно състезание, а на всички зрители един хубав, разнообразен и един изпълнен с вълнение ден. Успех на всички! Събитието протече изпълнено с положителни емоции и адреналин. Купуването и продаването на гласове е престъпление.